Здравейте, аз съм Skydars BG и днеска с Ал започваме една нова поредица име... Как ще се казва? Minecraft Survival, нали, с нас двамата, така че... Да, още ето ще измислим името. И нека започваме да оцеляваме. Както виждате, тук ни спална, има меса, както и савана и малка пустиня, което май не е толкова малка, както и да е. И да, 3 биома, мисля, че По-бързо съвсем, има съвсем. ачивмента. Да, наистина. Който дава То в Minecraft... той в Minecraft колко биома имаше? Колко вида? То в началото май бяха 7-8, сети сложих още. Сега аз не се сещам колко бяха, ама... Сега сигурно ще издължа, но за последно видях, че са 15. Не знам. И аз не съм гледал отдавна. То клип колко ще е дълъг? Някъде 15-20 минутки. Да. Чакай, сложа сплинт контрола. Така. Къде си? Бърза, че сега ще мине долу. Ето като оставим крафтинг, аз ще събера храна от Там овцете. ще сложим го точно на изхода. Не, поне имаш. Нека да нямаш. Къде ти може да го правиш, бе? Не знам защо обаче парсета никаква храна не дават. So... На мен ми трябва печка на 3 сърца съм. Всъщност как ще мерим още от сега. Как се на 3 сърца, бе? Една 3 бучета и аз пък. Аз съм на 4. Ето тук има такова. Овце, сега ще ги претрепя. Човек, не ми трябва тъпите овце. Трябва ми... Не, нали се сещаш, че те... Нали... Да. Окей. Защото ти овцете вече дават храна. Да, това го знам. Свинско. Най-накрая едно прасе да ми пусне пържола. Отварям винле, между другото, където. Не. Ако се така промени, не. После една дупка. Защото от далеч изглеждаш като равин. Затова. Добре, вече имаме легла. Имам 6 вълни течи. Аз имам още една. За леглата няма се притесняваме. Аз няма да мърдам от тук, защото не мога да слежа до крафтинга, вече съм почнал да мърда. Окей, я такова е. Добре, виждам това. Ето само дърво. Не бе, що кирка е? Не ми трябваше да направя камени, бе. Хубаво. Камъка ми свърши, съжалявам. Че аз ще такова, като си свърши жирта. Добре, слагам тук това дърво. Мога ти да събереш малко. Да ти дам една брадва. Аз имам. Камена. Сега с дървена тук да я изхъбя. Без това не ми трябва. Да се наям. Винаги, когато почна някакъв survival, винаги оставам на 3 бучета. Аз в принцип се развивам много бързо. И след това става скучно, защото някакво правя друго. И ако добавя дракона, вече ще има какво да се прави защо в Майнкрафта, защото става скучно, тъй като няма... Не можеш да убиеш То нищо почти. Уидъра добавиха ли го? Не се. Пробвах преди малко или... Не точно преди малко, но пробвах, ама не са го добавили. Така. Окей, аз ще направя... Апдейте след един месец. What? Как падна, бе?
малко дърво. Мисля къде да Окей, правим аз направих дърва. Т.е. легло да и аз дърва. черво да имаме и въглища. Аз слизам тук надолу. Опа. Общо взето ще имаме ли някаква цел в това оцеляване? Ами да се развием. Колкото може повече. И ако добавят, ако смисъл, ако сме, ако още е такова, и сме в този world, и ако добавят, примерно, дракони или някакви такива, зомби. Аз го ударям. Дай го поне 3 пъти, то не мире. Ще си направя каменни неща. Имаме ли някакви торчове, нещо? Нищо. Окей, сега ще направя такива. От дърво. Да слеем да експлорнем тая мина. Още тук ще се развиваме малко в тая дупка. О, тая дупка е големчка. От тук има лава. Иха. Че няма еран. Тук в началото. Долу надолу да има. Така, доста май нощ, ето тук свама леглата. Добре, аз искам да отстя още малко долу. Айде да ляш от тази нощ, че... Хора, също така не забравяйте да харесате клипа, да напишете някакъв коментар и да се абонирате за още клипове. брат, става вече тъмно. Ай, да залягай. Какво? Не мога спиш? Има чудовища. Къде има чудовища, Ти на маймуна само няма праже игра. Какво? What? Не мога? Готово, лягай. Нещо там ми изписва, че има чудовища, което е супер странно. Тя някъде тук в мината. Скелет! Ачик, те скелети много ги маза вече. Те са направени по това. По 1.9. Да. Което е доста яко, ама поне не са толкова трудни като в 1.9. Защото там в 1.9 се движат като някакви нинджи. Има комбо там, дето го апдейтнаха и по-трудно се убиват. Окей, аз ще направя торчове и отиваме да копаем. Аз ще събера малко камък. Имам 16 торча. Бре, още... тук има айрон. Има и кол. Аз не съм го изкопал. Виждаш ли ми къде е никнейма? Да. Колко много кол има тука. Мане, аз нямам никакво. Шит. Какво стана? Заседнах, фак. Ако падна, умирам. Шит. Може би. Операция към Алф. Не, спасих се. Аз сам. Спокойно. What the fuck, как почнах да престои тука? Тук, там има айрон. Може да видиш, че е само да съборя граве. Ето само едно. Надолу има още кол. Надолу има лапа. Като цяло. Ще се заме надолу. Още не. Другия епизод.
Да, може би другия епизод. Който може да е след един ден. С други, то Не може да е знам. станало малко черно, защото от монитора ми е угаснал. Аз ще събера този код така. И то тъй като гледам няма нищо друго, освен някаква тъпа лава и... Тук може да шарим. Не, това не е на 11-то ниво, това е просто някаква лава тук. Рандом спауната. Да, човек, толкова малко боксите и вече сме на 11 ниво. Ммм. То тук някъде как да Е, се сме на 11 ниво. Бре, тая вода тук е много досадно застанала, бе. Играчи, айрон. Много айрон. Маме. И аз тук да бъда много ма доста дразни. айрон. Ще го щупя с перото. Защото това е Майнкрафт. Ммм. И то гравел е в превод чакъл. Но ще го щупя с Ай, перо. ще- Майнкрафт, брат. М, Майнкрафт. Все пак това е Майнкрафт, какво? Сега Майнкрафт е, ама поне е така разпускаща игричка. М. Ти пак що се изидол, бе? Нали щяхме да ходим до епизод. Мозък. Ето тук имаш някакви тъпи айранчета и кол. Ето ги събера. Ето нищо няма. Са някакви две дупки, които продължават още надолу. И това е. Аз дори не съм тук толкова навътре. Вече човек всяко падне тук в лавата. Колко съм вкуто с тази слава. What? Що не се сложи, бе? What? Стана тъмно. А да, чакай то лавата. Чекай, отиди. Ага, виждам те. Добре, тук е много тъмно. Няма ходи нататък. Страх ме е. Тук точно като стълбички направим. Да. Аз се качвам нагоре да приключа епизода. Завършвам. Ма че то колко време идва? Колко време мина? 12 минути. Да, като за първи епизод. Чакай, мене. И аз да дойда. И да, хора, надявам се клипа да ви хареса. Ако е така, харесайте го, напишете някакъв коментар, положителен. И най-важното, абонирайте се, за да продължим да правим клипове. И да, аз бях Скайдар, с мен беше Алф. И ще се видим за следващия клип. Чао!